Здравейте, аз съм Габа и вие сте с Букадор. Днес няма да правя ревю, понеже, както знаете, съм в един такъв период от известно време. Разхълцах се. Така да е, както знаете, съм в един период, в който не ми се четат книги, въпреки че така го подминах, сега съм започнала да чета една книга. Но нямам прочетена книга, на която да снимам ревю, затова реших да снимам едно видео, което не съм снимала такъв тип видео до сега, но ще снимам видео TBR купчинката ми за месец август. Първо, надявам се да спра да хлъцам, защото иначе това видео ще бъде пълен фейл. Така де, както казах, започнал съм вече този месец да чета една книга. И това е книгата "Пътувам сама" от Самуел Бьорк. Ето и корицата. Корицата е феноменална, грабна ми вниманието. В принцип не бях гледал никакви ревюта относно тази книга. Още като видях, че ще излиза, реших да си я взема, защото корицата много ме заинтригува и след като прочетох синопсиса отзад и си казах, боже, това е нещо много по-различно. Точно в такова настроение съм в момента. Така че реших да се закупя и дойде времето и да я прочета. Накратко ще ви казвам за какво става въпрос в книгите. Тази книга е от проекцията "Криминалена Емас". Един мъж намира 6-годишно обесено момиченце, което е облечено с кукленски дрехи, има си прическа, изглежда много чисто, обесено е на въже за скачане, както можете да видите тук, с раница за училище и проследяваме развитието по този криминален случай, защото се оказва, че има още подобни убийства, т.е. става въпрос за сериен убиец и принципно не знаех дали криминале книга ще ми хареса, но пък се оказа, че наистина много ми хареса. Днес или утре смятам, че ще допрочита, така че скоро може да очаквате ревю върху тази книга и върху всички книги, които се очаква да ви спомена след малко, защото все пак ще ги прочита евентуално, надявам се, този месец. И така, преминаваме нататък. Сметнах, че понеже се възстановявам от книжен махмурлук, трябва да чета книги, които отдавна съм се наумила да прочета. Това е една от тези книги, 9 ноември от Колин Хувър. Имаме ревю на "Споделени тайни". Тази книга наистина много ми хареса, пък и аз съм чела още 2 книги на Колин Хувър, така че тази авторка знам, че винаги ме изненадва много положително. И реших, че понеже е малка по обем и историята ми се струва доста интересна, че ще ме заинтригува и ще ми помогне така малко по малко да се възвърна към естествения си начин на четене. Тук става въпрос за едно момиче, което ще се премества в друг град, но деня преди да се премести се среща с този мъж, той е писател и той открива своята муза в лицето на това момиче, така да кажем. Затова те прекарват своя ден заедно и той се вдъхновява от нея и иска да напише роман, да изгради някаква такава реалност около нея. Затова те решават да се срещат всяка година на една и съща дата, но в течение на обстоятелствата тя започва да се чуди дали той продължава да бъде искрен с нея или всичко се върчи около тази измислена реалност, която той се опитва да изгради в своята книга, така че звучи доста интересно. Надявам се тази книга да не ме разочарова и да продължим нататък. Следващата книга е "Завърнете тази книга" от Алан Грац. Тя също е доста малка по обем. Получихме в един от боксовете. Ще оставя отново карта там горе във ъгълчето да го видите, ако желаете. Но тази книга съм я започнала. Веднъж докато бях в автобуса реших да я почна да видя за какво става въпрос, защото наистина изобщо не проявявах интерес към нея. И първите 30 страници се оказаха, че са много сладки и се оказа, че историята най-вероятно много ще ми допадне. Става въпрос за едно малко момиченце, което е любител на книгите, постоянно взима книги от училищната библиотека, докато един ден не отива да вземе за пореден път любимата си книга от библиотеката. Това малко ми напомня на Бел от "Красавицата звяра", но тази книга я няма, защото е забранена и с течение на времето още книги започват да бъдат забранявани от училищната библиотека, защото се считат за неподходящи за ученици, но нашата малка главна героиня решава, че това не е така и решава да се разбунтува, въпреки че тя е доста кротка и да си направи една собствена своя забранена библиотека и оттам нататък не знам какво се случва, но пък скоро ще разбера. Следващата книга е "Разказът на прислужницата" от Маргарет Атвуд. Може да знаете, че тази книга съм започнала да чета преди няколко месеца и най-лошото е, че точно тази книга, когато започнах да я чета, ме хвана махмурлука и спрях да искам да чета каквото и да е. Затова тази книга смятам, че доста измъчено ще я чета, защото все пак тя е доста странно разказана. Ако сте я чели, знаете какво имам предвид, но диалозите са много странно
представени, самата история скача от минало до настояще много и трябва мисля да я започна от начало или просто да се допитам до Сашо, защото, както знаете, това е една от любимите му книги. Аз съм, колко страници съм навътре? 112 страници съм прочела тази книга, но понеже скоро ще ходя към София, смятам да си я взема, защото тази книга принадлежи на Сашо, той вече е в София, както може би знаете. Но в влака 6 часа смятам, че ще им бъдат достатъчно да прочета. Ако не, в Сашо ще я допрочета и ще му я оставя и ще снимаме най-накрая едно ревю, защото той ме чака сумати време, за което съм изключително благодарна, че ме дочака. Благодаря ти, Саше, ако гледаш това клипче. Но да, много съм развълнена наистина да я прочета. Не оставяйте с грешно впечатление, че понеже я чета от месец, тя не е интересна, просто бях в такова настроение. Иначе съм сигурна, че книгата е феноменална. И последната книга, която съм си вмъкнала като бонус четиво, само от време на време да се развличам с нещо по-така тежко и малко по-тъмно, това е Дяволяда. Това е българска диаболична проза и включва творчествата на Светослав Минков, на Владимир Полянов, Георги Райчев и Чавдар Мотафов. Когато видях, че тази книга ще излиза, много се ентусиазирах, защото 12 клас се запознах с творчеството на Атанас Далчев, което досега не бях чела и той е диаболист. И от тогава започнах да проявявам доста голям интерес към диаболизма. Затова, когато видях тази книга с тази прекрасна корица, просто си казах, че трябва да си я взема. Все още не съм чела разкази от книгата, но когато съм в такова настроение, задължително ще прочитам от тук от там по някой разказ и ще видим дали до края на август ще успея да прочита всички разкази. Тя книгата не е много голям по обем, 300 страници, така че ще видим, може, ако съм в добро настроение, да прочита всички книги, които съм планирала да прочита. Надявам се това TBR клипче да се е получило добре, защото за първи път снимам такова. Ако имате някаква критика, кажете ми в коментарите, за да знам за следващото, ако снимам такова. Но да, чувствам се много развълнувана, защото този месец наистина усещам, че ще се възвърна към предишните си навици на четене и че ще се засилят темповете ми на четене, затова очаквайте ревюта. Надявам се от мен, защото в момента наистина нямам никакъв материал, затова ви предоставям ето това, да знаете какво да чакате през следващия месец и нещо. И това е от мен. Благодаря ви, че останахте с мен до края, надявам се, и ще се видим скоро. Чао, чао!